Всичките са. Всичките. Моля, гледайте, какво правите, гледайте. Джия хваща Белчо. По принцип трябва да е обратно. Тя Кети така е полза и грива. Нори, чао, Нори. Чакай, може да има още интересни кадри. Гледай. Чакай да ще прошепна нещо. Това е кучешко парно. По-близко, по-близко. Много близко. Мале. Филма се. Много хубаво. Всички да има страни. Снимаме от тук до детската градина София. Аз едно 5 на 9 блока. Ще го качим в YouTube. Аре, бе. Аре? От близко. Близко. Чакай сега и Белчо се уж преди тя. Абе, това момче ли е? Белчо Да. е момче. Джия, момиче. Да. Бат се суди. Джия, бе! Изкарваме леко пари. Леко. Не се кара. 1 милион хора ще го посетят. Не, как ще го кръстим? Аз съм идея. Опа! Опа! По-далече! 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 Дежурният. Аз съм по-близко. Не, аз ще тръцам. Чай, притесняваме ги малко по-далече. Малко по-далече. Малко по-далече. Айде, и настрани малко. Давай. Ей, усмихна се. Ето. Това и двамата иска. О, Кой ще вземе? Ого. Кой ще вземе една мощна? Какво ли ще направи? Аз при... Камерата. Влезна ми муха в окото. Къде? О, да. Един хапан или няма мал хапан? Не е ухапана. Кой е това? Къде? По-назад. Май на собственика на Нури и Нора Кейти. Кейти, това е черното, което е. Дето се биех с... Май Не, не знам. човека пита на кой е. М. Смисъл, явно той е. Мисля, че е бездомно. Ти какво Но може казваш? да е Колко минути снимаш? Това куче било 4 на минути. някой човек. Да, тук що казах обаче. Леле. Виж, все пак те. Пак. Искам сигурно да покажа на момчето. Не мисля, че има, защото до сега нито веднъж не се е чесал. Да, тя Кейти имаше. Не, Кейти нямаше. Да, гледат. 5 кучета ги гледат.
Не. Не, миналото лято по цял ден не му пусках. И след това си ги прибира в един бус. Се прибира с тях. Чакай, стой. Ела насам. Това скараха се. Забранена да Пей малко. Чакай сега да кажа нещо.